Здравейте, хора! Гледайте тази риба. Аз ще накарам да гледа към другата страна, като преместя само 3. Пробвайте да го направите. И ако не сте успяли, абонирайте. А ако успяхте, искам да дадете един лайк. Давам малко време, за да мислите. 5, 4, 3, 2, 1. Окей, това беше времето ви. Нямахте много време, знам. Ама филмчето да не е много дълго. Значи, ето как се прави. Това уместиш ето тук. Това го местиш ето тук. Това го местиш ето тук. И ето как гледа към другата страна. Чао, чао!